Винаги е приятно, когато отборът ти печели, не допуска гол. Твоят пък тим вкарва три попадения във вратата на противника, така че господин Рибарски, доволен ли сте от начина, по който постигнахте тази победа и че тя бе изразителна? Да, доволен съм. На всеки отбелязан гол се радвам доста. Хубаво, че и не допуснахме. С оглед на важността на матча, мисля, че играчите вложиха максимално старание и това за мен е от първостепенно значение. Тръгвали нагоре Крумовград, вече за да започнете да искате и още повече, не само да печелите срещу тези отбори, които са около вас в класирането, а и вече наистина да се изкачвате нагоре. Да, иска ни се така, и на мене, на играчите, разбира се, излезем от тази ситуация. Приятелски поздрав между двамата треньори, похвално за което. И на момчетата, така, надявам се наистина да влезем и в следващия матч. Всеки следващ матч е най-важен, така че ще подходим за него като днешния двобой. Трябва ли да направите нещо по-различно срещу Локомотив Пловдив? Може би корено различен двобой ще бъде това от този, който гледахме днес, но все пак от какво се нуждаете в този матч? Ами нуждаваме се от същата ефективност, разбира се. Нуждаваме се от същата така компактност в защита, къде търсиме да доста бързо да развиваме атаките си, нещо, което е важно за всеки един отбор, и когато го прави, постига резултати. Така че за всеки един отбор играчите получават различни задачи и надяваме се да донесат резултат. По-спокойни ли сте вече лично вие, когато отбора вкарва повече положения и централния нападател успя да се разпише, така че нещо, което може би имахте като проблем в началото на първенството, сега лека по лека започва да се подобрява? Важно е всеки един нападател и офанзивен футболист да вкарва голове, давам самочувствие, давам така увереност и спокойствие. Важно е, че днес така отбелязахме 3 гола. Имахме за мен ситуации след третия гол, но разбира се най-нормалното нещо е в противника получи червен картон и с тази разлика да му падне така тонуса и създавахме още ситуации. Но е хубаво, когато отбора създава ситуация, стига до стрелба и се надявам да бъдем още по-ефективни, но това според мен ще дойде само единствено, когато отбелязваме гола. Благодаря, пожалуйста. Благодаря и аз.